Дойде ред и на комплектите. Само, че съм пропуснала тук 2-3. Добре, ще ги вместим. Медальончета. Това е едното. Това е другото. Само, че само медальончето без връзка. Камък. Погледнете. По съвсем различен начин са двата камъка облечени. С сребърна бижутерска тел. И тук имам едно сърчице, което също ето, е предвидено за медальон. Така, да продължим с комплектите. Започвам с един червен, на който направих и видеоурок специално за този пръстен и за тази гривна. Така. Тази гривна вече ви я показах, но пък тя наистина е с комплект с тези обици към нея. Съм ги направила. Ето, погледнете каква красота. Супер нежни. И не много дълги. Защото ако ги бях направила по-дълги, се опасявах, че ще стане много претрупано всичко, понеже това има достатъчно маниста.